Зеленото най-лесно. Бялото горе-долу, червеното ад. Пусти се вода. Един по-чист това. Аз имам. Аз ги видех тук, убедих се 10:30, но падна писах. Накрая ми скраха, мене виновен. Те така, ако останем тук и да е по-хубаво. Еми, той имал тук един човек, който ще го изрисува. Всичко отиде и ми отиде от душата. Отидем да купа кисело мляко, че ми превърша.